предстоящите избори ще прескочат ли 4%-ната бариера българските патриоти? Питам Александър Сиди от ВМРО. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Този път ще успеете ли, господин Сиди? Не знам. Втори тур на изборите ще видим. Няма да бъдете самостоятелно, а ще бъдете в коалиция. Това ли се оказа по-печелившият вариант според вас на този етап малко преди изборите? Аз се чувствам за хумор, мога да кажа, че ако не успеем сега на третите избори, ще успеем. Ама казвам, се чувствам за хумор. И с ирония. И с ирония, разбира се. Най-добрият вариант за ВМРО беше самостоятелно участие и ние го направихме на 4 април. За съжаление, поради много фактори не успяхме да постигнем този резултат, който всички се надявахме. Но в крайна сметка, това, което видяхме в 45-то Народно събрание, ни ужаси. Накара ни да търсим партньорство, да търсим решение за обединение на патриотичното пространство и за слагане на една много сериозна бариера срещу, просичко казано, глупостите, които успя да сътвори за 9-те си дни, които работи това Народно събрание. Защото само за 9 дните успяха да си платят Демократична България цената за Росенец, отвориха секциите в Турция, успяха да направят всъщност две неща. Едното е да махнат ВМРО от секциите в избирателните комисии, и второто е да разрешат гласовете от Турция. Това направиха. Всъщност това изработиха тези хора. Ако имаха повече време, със сигурност щяха да променят позицията на България по темата с Македония. Нещо, което е много, много сериозно в нашите сърца и мисля, че тук би трябвало да има много сериозно. Виждате, обаче служебният кабинет продължава политиката на 44-тият парламент. Което, между другото, означава, че един от малкото тази тема, която знаете, тя е тема на ВМРО, ние сме поставили на масата още преди 4 години, означава, че това е една от малкото устойчиви теми в управлението на ГЕРБ. Защото всъщност правят ревизия на всичко друго, но не е ревизия по темата с Македония. Но това е служебно правителство. То няма мандат да прави такива резки промени. Има позиция на 44-то Народно събрание, подкрепена от всички парламентарно представени тогава партии. Така че тя може да бъде променена само в едно ново Народно събрание. Така че аз не очаквам резки промени в служебен кабинет, защото няма тези правомощия. Но един 46-ти парламент, в който няма здраво патриотично обединение, което да спира тези напани на различни хора да се правят на по католици от папата, да се правят на по-американци от американците и така нататък, те биха могли да направят това буквално така прегазване на български национален интерес и да разрешат Македония да влезе по този начин. Виждате колко е силен натиск от страна на цяла Европа вече към България. Виждате Зоран Заев изключително нахално и нагло подигравайки се на темата и с стотиците хиляди загинали за свободата на Македония, обикаля във всяка една столица и разказва как нашата позиция била смешна и никаква. Така че и търсят помощ от други европейски и извън европейски държави. Но преди да говорим за Македония, все пак ни се ще да обясните. Ето, аритметика или политика? Кое ви събра? Трите партии. Това е причината. Сядайки, виждайки какво се случи след изборите, виждайки какво направи 45-то Народно събрание, решихме, че по-добрият вариант е да не продължим със собственото си партийно его. Да, видяхме, че не ни стигна малко. Да, можехме да се опитаме да направим, видяхме кои са районите, които са по-слаби, да подменим там състава, да направим нови листи, да вкараме нови хора като гражданска квота и да се опитаме тези 10 000 гласа, които ни стигнаха, да ги намерим през по-активна и по-агресивна политика. Можехме да го направим. Щяхме да прескочим с 4 и малко, евентуално да влезем в следващото събрание, да бъдем с една малка парламентарна група, която да не може да оказва сериозно влияние върху което и да било управление на страната. Затова решихме, че по-добрият вариант да седнем и да се разберем, да направим това патриотично обединение, което между другото от четвърти вечерта насам всички анализатори говорят, което патриотично обединение обаче не можеше да стане по начина, по който беше досега. Защото виждаме, че в патриотичното пространство лидерството беше големия проблем. Единият лидер плюеше сега другия. Сега ще се преглътне ли егото, защото господин Марешки с много силни и остри думи се изразявал за господин Каракачанов. Защо за работата на ВМРО в парламента, тук на вашето място? Ето за това господин Марешки, господин Каракачанов, господин Валери Симеонов се крачка встрани. Това беше една идея на Красимир Каракачанов, която не се е случвала на политическата сцена последните 30 години. ВМРО е политическа партия, най-голямата в патриотичното пространство, и нейният лидер отказа да бъде кандидат за народен представител и участва в Народното събрание, въпреки че неговата партия е най-голямата в това пространство. Не се е случвало до сега в българския политически живот.
Това е крачка в страни, за да може в крайна сметка да се случи това обединение. Защото ако проблемите са били в лидерството, ние никога не сме имали проблеми вътрешно между народните представители, между ВМРО, НФСБ или ВОЛЯ. Имали сме, например, с колегите... Но не сте работили в коалиция с народните представители от ВОЛЯ? С народните представители от ВОЛЯ, с част от тях съм работил, например, по закон за социалните услуги. Бяхме много активни по тази тема и сме работили добре. Така че имаме обща работа зад гърба си, но лидерите винаги са били в противоречие. Поради една или друга причина, поради личното его на някой или поради това, че някой решил, че трябва да бъде по-голям от другите, няма никакво значение. Ако проблемът е в лидерството, проблемът вече е отстранен. Но тук нататък важно е да вървим напред, да направим едно обединение, което да се опита да бъде преграда срещу всички тези заплахи, които идват в страната, било то по отношение на външната политика и Македония, било то по отношение на цялата най-либерална пропаганда, която ни залива ежедневно. Защото в 46-то Народно събрание ще се взимат важни решения по тези въпроси, които ние говорим от много време. Така че затова и причината да се опитаме да направим едно обединение, което да бъде не само гарант за спирането на цялата тази либерална пропаганда, а и съответно да бъде едно обединение, което да върви напред. А Волен Сидеров защо не е в тази коалиция? Вие ли не му простихте? Той ли не пожела да се включи? Аз не съм водил разговори с него. Знаете, че се върна на друго ниво, но... Вероятно знаете. Да, пак с ирония го казах. Но в крайна сметка, това, което направиха Красимир Каракачанов, излезе на пресконференция и каза: дайте да направим крачка в страни, да вървим напред за обединение. Спомена всички партии, включително и Атака. Волен Сидеров излезе и каза: да, това е чудесна идея. И каза: трябва да сложим обаче темата с Русия, любовта към Русия, референдум за излизане от Европейския съюз и всички тези неща, които той си говори във времето. Ако си убеден български патриот, ти не обичаш Русия или Съединените щати повече. Ти обичаш България. И всъщност там някъде разговор спря. Смисъл, той беше единствено от страна на Красимир Каракачанов през пресконференция, през медиите и отговор от Волен Сидеров през медиите. Няма разговор. Просто защото когато слагаш на масата интереса на друга държава, не виждам какво може да правиш в едно патриотично обединение. Така че там разговора никога не е протекал. Той просто е несериозен. Може би това беше опит него да покаже, че не иска да участва в такъв тип обединение, защото когато искаше да участва, когато бяха Обединени патриоти, тогава седнаха и се разбраха господин Симеонов. А какво ще правят лидерите, когато не са в парламента? Господин Каракачанов, например, какво ще прави? Аз мога да кажа за другите, мога да кажа какво ще прави Красимир Каракачанов. Да, за Каракачанов. Той е председател на партията и съответно в кампанията ще бъде изключително активен да дига структурите по места, да работи с тях, защото последните 4 години не беше толкова активен. А след кампанията какво ще прави? Не мога да кажа. Той е достатъчно голям и разумен човек. Председател на партия със сигурност има какво да работи, какво да прави. Така че ще подпомага, разбира се, политическата дейност на ВМРО. Той е един от хората с най-сериозен опит в нашата партия. Така че не сме го отстранили от председателството място, но просто дава крачка в страни и няма да бъде лице на кампанията, няма да бъде главно действащо лице, няма да бъде кандидат за нищо, за да може в крайна сметка да се постигне това обединение, което направихме вече и регистрирахме като българските патриоти. Ако му предложат министерски пост, ще се съгласи ли? Или това означава, когато лидерите са извън и министерското кресло не стои на дневен ред? Категорично не стои на дневен ред. Не сме водили въобще такъв разговор. Не влизаме в парламента, за да бъдем патерица на този или онзи, за да се договаряме за места. Така че аз лично виждам ролята на българските патриоти по-скоро в опозиция и то крайна тежка, сериозна опозиция срещу цялото това управление, което се задава. Защото новите политически лица, за които аз за първи път чух в 45-то Народно събрание, като Мая Манолова, Татяна Дончева, Мария Капон, Христо Иванов, това са хора, които за първи път виждаме на политическата сцена. Те работиха само 9 дена. Нека да ги видим какво ново ще успеят да направят. В крайна сметка имаха достатъчен брой гласове, за да така, да са сериозна политическа сила и вероятно ще участва в следващото управление. Така че ние със сигурност и с най-голямо удоволствие бихме били много тежка опозиция на тази тотално либерална глупост, която се задава. Защото това се задава, за съжаление. Ако ви покана да управлявате с тези партии, които казахте, да видим първо и кой ще влезе в парламента. С новите лица. Мая Манолова, кой би се ставил Дончева, кабинет? Трябва трудно да видим. Бихме седнали въобще да си говорим. Пак казвам, те са твърде нови в политиката. Аз няма как да кажа дали ще водим разговори с тях. Те пак не знам каква е тяхната политическа ориентация. Те самите не знаят, впрочем, дали са леви, десни или някакви други. Те са анти нещо. Но аз смятам, че вота анти трябва да свърши. Защото когато харесваш или не харесваш Борисов, Радев или който друг български политик,
Окей, това е твое мнение, това е право. Обаче, когато български граждан излезе да гласува, би трябвало да гласува с разум, не с емоция, за да свалим този и да сложим другия. Защото, извинявайте, но това, което получиха след 4 април български граждани, е меко казано странно. Защото Слави Трифонов и неговия проект, който дойде с голямата надежда, че ще свали Борисов от власт, такава беше нагласа на хората, които гласуваха за тях, всъщност показа, че Слави Трифонов въобще не влезе в българския парламент. Той не стъпи в сградата, на която пише Съединението прави силата. Двама човека в политическия живот се сещам, които са имали такова отношение към българския политически живот и към българския парламент. Единият е Делян Пеевски, другия е Слави Трифонов. Дали той иска да се прави такава аналогия с него, това е негово решение. Но той не влезе за нито един ден в Народно събрание. Това според мен е подмяна на вота на 500 000 души. Да не говорим за това, че искаше мажоритарни избори, пък те нямаше да случат сега. Искаше мажоритарни избори, пък се оказа, че всъщност не разрешава на хората да играят преференции. Тогава с кого в коалиция евентуално? Другите, които ГЕРБ вече отново споменах, Демократична България, които сега обясняват и се изливат във Фейсбук, те са много активни в социалните мрежи и разказват едни безумни неща, разказват едни приказки. Чуваме как примерно са били сега подслушвани политици. Институциите казват, че няма такова нещо, че докладът бил на бюрото на премиера Янев. Той не отговаря на въпроса така ли е, не е ли. Оказва се, че пък служебният министър на Силов вътрешен министър е с отнет достъп до класифицирана информация. И то за 3 години, това го разбрахме от уволнения шеф на ДАНС. Тези всичките скандали, всичките тези неща, които се случват, не водят до нищо добро. Водят отново до емоция. И сега едни хора, които са харесвали предишното управление, ще кажат, да, тия са най-лошите, тия пък ще кажат, ма тия сега ни натиска, защото са предни. Тази емоция трябва да спре и аз съм категоричен, че едно обединение на българските патриоти не влиза в 46 народно събрание, за да бъде патерица на този или онзи. В отговор на въпроса ви с кого? И ви пита конкретно за ГЕРБ, защото чухме Валери Симеонов, който каза, бяхме в ущърб, когато бяхме в коалиция с ГЕРБ, те ни навредиха. Разбира се, че е така. Не само на тях, на обединение патриоти като цяло и на ВМРО. Ние водихме битката с ГЕРБ, аз на други места съм го казвал. Тези новите лица, които бяха на площада и които обясняха колко са велики и каква битка водят, така площадна политика не се прави. Те правиха такава политика. Реформаторския блок, когато Христо Иванов беше народен представител и министър в правителството на Борисов, правеше такава политика отвътре. Така се прави политика, така се опитваш да променеш нещата. Ние правихме ежедневна битка с ГЕРБ. БСП бяха една кресливо опозиция, която само казваше някакви неща и не се случваха оттам нататък никакви събития. Когато излезеш и кажеш, ние сме опозиция на този или онзи, какво точно си свършил? Защото това да излезеш на площада, чудесно, казва си мнението. Но площада през цялото време разказваше как протестите са граждански. Сега говорим за партии на протест. Мисля, твърде объркана стана цялата ситуация. Добре, за ГЕРБ имате ли вече становище? По отношение на това дали се коалираме с ГЕРБ? Евентуално, да. Според мен не. Не виждам основание. В крайна сметка, това, което успяхме да направим последните 4 години в управлението на ГЕРБ, което не е малко, което сме говорили много пъти по време на предишната кампания, може би е тавана, защото по темите, които ние бяхме най-активни и най-много искахме нещо да се случи, не се случиха. Темата с циганизацията, която е ежедневен проблем. Оня ден в Нова Загора скочиха на един влак като в Дивия Запад и почнаха да бият пътниците, група цигани от махалата в Нова Загора. Циганската концепция не се случи. Защо не се случи? Защото част от ръководния състав на ГЕРБ са хора, които са много близки до либералните идеи, да не използвам други думи, и съответно не искаха да не им се скара някой на Запад. Така че ние каквото сме могли да променим в ГЕРБ, сме го направили. Оттам нататък не виждам какво бихме правили в една бъдеща коалиция с ГЕРБ. Но в крайна сметка не мога да предпоставя нищо, докато българския народ не подреди отново картите на 11 юли. Много се надявам само в едно. Да бъде достатъчно мъдър, да бъде достатъчно разумен и да гласува с разум, не с емоция. Защото емоцията води до това да вкараме хора като чисто нови в политиката, като Майя Манолова, Мария Капон, Татяна Дончева. Добре, а какво против имате от новите хора в политиката, новите стари хора в политиката, в нови формации? Имам против тогава, когато се лъже безогледно, когато смяташ, че политическата памет на хората не укъса. Татяна Дончева в едно студио с мен, в едно предаване, 3 дни преди да се регистрират листите, заяви категорично, цитирам я дословно, тя каза, ние си направихме изводите какво искат хората на площада. Ето защо аз подкрепям госпожа Манолова, но няма да бъда кандидат за народен представител. 3 дни по-късно тя беше в листите, месец и половина по-късно тя беше водач в листите, месец и половина по-късно беше заместник
председател на Народно събрание. За съжаление, това, което и говорите, това, което обяснявате, като пример, сме го виждали доста често от много политици. Това не ми харесва. Аз затова и смятам, че българския граждан трябва да гласува с разум. Ренегатството политическото често сме го виждали. Няма против тогава, когато си застанал зад някаква идея. Излез и го кажи, заставам за тази идея поради това, това, това. Както аз сега излязах и казах, дай мали са много противоречия с Воля в миналото, дай мали са противоречия с НФСБ в миналото. Доста остри думи, обидни. Да, съгласих се. Само, че това, което искаме да направим, е да се опитаме да вървим напред, да се опитаме да обединим това патриотично пространство, защото наградата на Народно събрание пише, едното прави силата. Затова и лидерите в страни, тези, които се караха, плюха, обиждаха по най-жесток начин. В страни, напред, новите лица на политическа сили, всяка на тях има нови лица, които може да извади напред. Лидерите ги няма в тази битка. Ето ви начин за решение. Но когато излезеш и застанеш за името си и кажеш, не, ние разбрахме, аз няма да бъда кандидат. 45 дни по-късно се заклеваш като депутат и като заместник председател на Народното събрание, тотално лъжеш хората. Когато излезеш и кажеш, аз влизам в политиката, за да направя мажоритарни избори, и след това не влезеш в Народното събрание, лъжеш хората. Когато излезеш и кажеш... Хората има... толкова години са лъгани, господин Сиди. Да, ама трябва как да оценявате работата на служебния кабинет? Толкова много рукади. Това чистка ли е? Ревизия ли е? Не мога да кажа. Какво е? Логично е да дойде на ново, ново управление, да смени ръководна кадри. Сега логично би било, ако това беше един дълъг 4-годишен мандат. Тогава нямаше да има никакъв въпрос защо го правят. Ясно и логично. И ГЕРБ го направиха 2009 година. Да, ясно и логично. Вероятно така се прави. Не разбирам, когато имаш хора, които са специалисти, не визирам абсолютно никой от случая, нито сега, нито преди, но може би това е начин да сменеш си екипа. Но не разбрах, защо първите смени бяха в НАП и в митниците. В смисъл, това е служебно правителство, основната цел и задача на което е да прекара държавата следващите 3 месеца през пандемията, кризата, икономическите последствия и така нататък и да проведе честни и редовни избори. Това е честни и нормални, извинявайте, избори, законосъобразни. Това е смисъл на това служебно правителство. Защо смениха първо шефа на НАП и митници? Вероятно има някакво значение свързано с изборите. Не разбирам чак толкова очевидно от правене на избори. Може би те се правят. Готвил се държавен преврат, като този от 1944 година, това каза бившият премиер Борисов. Категорично. Пак казвам, нормално е да смениш екипа, с който работиш. Не разбрах, защото това са първите промени. Но от друга страна излиза доста скандални неща. Например, ако е вярно, защото напоследък, за съжаление, от 45-то Народно събрание насам, когато господин Бабикян влезе в политиката, вече така редовните медии са малко в страни, може би медиите на господин Бабикян са новото нормално, може би трябваше дори да го направим главен редактор на Държавен вестник, това ще бъде чудесно, между другото. Знаете, че той все пак е известен с баща на фалшивите новини. Та прочетох някъде, че господин Орешарски бил съветник на премиера. Ако това е вярно, аз днес си представям при смяната на шефа на ДАНС, как Орешарски шепне в ухото на Янев, предлагам за шеф на ДАНС господин Делян Славчев Пеевски, защото някакси много аналогии се правят с това. Всичките хора, които станаха областни управители, са полицаи. Странно. За мен, може би са добри професионалисти, но са полицаи от времето на Орешарски. Така че, когато изчегъртваш една власт, когато почнеш да режеш крайници на журналисти, когато почнеш да си правиш сам интервюта, нещо е сбъркано. Не знам. Българските граждани са достатъчно разумни и мъдри. Аз се надявам, че на 11 юли ще направят правилен избор, за да може да има 4-годишно управление. А позицията на служебния кабинет за Република Северна Македония? Това е предполагам, нямате критики. Които нямам никакви критики. Разбира се, по отношение на Република Северна Македония, те държат позицията на България. И това не е позиция на ВМРО, не е позиция на ГЕРБ, не е позиция на БСП. Това е позиция на всички български парламентарни партии в 44-то Народно събрание. И това е национално отговорната позиция. И аз поздравявам служебното правителство по отношение на позицията на Македония. Такава трябва да бъде. Може би дори, според мен, дори още по-крайна по отношение на нещата, които. Какво може да направи служебния кабинет, когато говорим за Северна Македония? Може ежедневно да привиква македонски посланник в Външно министерство, защото Зоран Заев ходи и разказва нелепици. И ако в Република Северна Македония очевидно психиатричната помощ не е на достатъчно ниво, тогава, когато един държавник, какъвто той смята, че е, разказва нелепици по темата с историята на собствения му народ, Външно министерство трябва да привиква всеки ден македонския посланник и да му връчва ноти заради това, което се случва в всички европейски столици, където този господин ходи и разказва своите. И на финала проблеми на нашия разговор, Близкия изток и това дали виждаме стабилност или тя пак е краткосрочна след примирието.
Ами, за съжаление, аз не виждам стабилност. Не съм анализатор по темата и мога да говоря емоционално само като представител на еврейската общност. Затова ви питаме по този начин. Аз имам близки приятели, роднини в Израел, с които съм в чест контакт и с които страдаме за болката на всички онези жертви в това безумие. Но там решение на този етап аз не виждам. В Газа не живеят нормално. Не живеят хора, които имат какво да пазят. В Газа имате хора, които са натикани в една много малка област, които хора, когато тръгне Хамас да се изстрелва ракети, те не ги изстрелват от конкретни ракетни площадки, поделения или така нататък. Един от хората решил днес да изстреля ракета и е изстрелва от собствения си апартамент. И съответно, когато получи ответния отговор, разбира се, в апартамента, откъдето е стреляна ракетата, за да потопиш огъня. От тук нататък да не се случва. В този апартамент обаче живеят жена му и 14-те му деца. И съответно има жертви. И това е големия проблем. Защото Газа е гъсто населена и там аз не виждам решение на този проблем, докато не се случи най-сетне примирието в крайния му случай с отделяне на отделна държава Палестина, съгласно разговорите, които води Израел дълго време с палестинците. Но на този етап не се вижда как се случи този въпрос, защото палестинците искат столица Йерушалайм, нещо, което, разбира се, Израел няма как да допусне, защото Йерушалайм е столица на Израел днес. Което означава, че конфликта продължава. Той е многогодишен. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Александър Сиди пред Денят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.